Ето аз как си пиша домашната. Ой, какво ще правим? Ей, тя преписва! Не вярно. Да бе, бързо! Премести се на друг. Бързо! Да не съм те видяла! Денче. Нищо не се случва към госпожо. Имам идея. Добре, никой не ме гледа, мисля. Едно по 423. Госпожо, тя преписва! Йоана! Госпожо, не е вярно. А какво правят другите момичета, които знаят и са грамотни? Просто гледайте. Вой, тя не може да се реши една задача. Да беше слушал, когато госпожата обяснява. Кое сме се прави? Йоана! Госпожа Йоана преписва! От конкулатори, аз искам така. Тя сигурно се проверява нашата. Да, така, госпожо. Ето тъй по 340 грама. Нали така, Йоана? Добре, Остави конкулатор. Така че съм преснала. Помощ, не! Аби, Йоана, моля да спри. Не мога така. Минус колко 4 по 253. Моля. 4 по 253. Бързо вземи хитрията, да се обършем. Тя пак не присъдна. Не можах. Директор като това Бейби, се глава, ето, така пази шкот. Бейби, що съм това секси лери? Бейби, що съм това чакчука? Секси лери, без проблем. Бейби, нещо. Тук е бейби, Бейби, си ме да. Тата, бейби, ти си белата. Ами аз не слушах в час. Преписвам с конкулатор. Как може такова безобразие? Сега ще видиш. Аз на твоята възраст, знаеш коя бях? Много хубаво цвете. А ти си загубена патка. Знаеш, аз бях зюмбилч. Ай, отивай в час си да не съм те видяла путко.